Хоризонт. През 1938 година от Австрия у нас пристига търговски пътник, който иска среща с Ирак Скитник, първия директор на радиото, и му предлага да му продаде американски апарат, който можел да просвирва записи, съхранени на стоманена нишка. О, това е прекрасно, казал Сирака. Значи ние ще можем да правим записи за поколенията. Така фонотеката ни е създадена още по онова време. Тогава я наричали дискотека, а по звучене нашето радио никак не се различавало от радията по света. Днес архивният ни фонд се състои от три основни части. Фонотека с превочна редакция и златен фонд. В тях се съхраняват близо 750 000 архивни единици, книги, периодичен печат, документи, около 450 линейни метра, както и 14 000 различни предмета. Започва предаването «Нощен хоризонт», в което звукорежисьор е Кремена Пръвчева, музикален редактор е Ирена Гаделева, аз съм Кармен Манукян. Радиоархивът ни вече си има уеб-портал и ние ще ви запознаем с него тази нощ. На archives.bnr.bg в интернет можете да видите, да прочетете, да чуете. Наша гостенка е госпожа Анелия Кръндева. Тя е отговорен редактор в архивния фонд на радиото, а злоуспешно защитена своя дисертация на тема «Изграждане на събитиен архив на българското национално радио» и е присъдена научната степен доктор. Добър вечер и приятно слушане! The fallen leaves drift by my window. The autumn leaves kisses, the sunburnt hands I used to hold. Since you went away, the days grow long, and soon I'll hear song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, but I miss you
не беше мощно вол. My darling, when autumn leaves start to Вие слушате Нощен хоризонт. Граф Цепелин на София. Без виза, без формалност, това е нахалност. Пристигна Цепелина в нашата родина. Достоинството пази, не слезна. При нази жени, мъже, деца го тяпат, отвъз то кръщат. Виж, Цепелина, отсук премина, как град над мено минава той. Какъв голям е, крещи Ирина, как се повдига, ах Боже мой. Ох, бих искал на него да съм аз, отвъз то ще бъда мехтата Цепелина. Та Цепелина, мечта за мене ще бъде той. И пижо зяпа тоже, без него не може, а паш един простите, му пипна парите и хитро го поглежда, се суми, нарежда, погледай байно, арно гледай, има си късмете. Виж, Цепелина, отсук премина, кът граф над мено минава той. Какъв голям е, крещи Ирина, как се повдига, ах Боже мой. Ох, бих искла на него да съм аз, от възторг ще бъда в текстата Цепелина. Та Цепелина, мечта за мене ще бъде той. А вечер с Ирина, щом легнем в амина, тя бързо се завива, покрива, заспива, а сутрин с милупки и сладки целупки, усмихната се буда нежно, пак с тос рефрен. Так Цепелина, так Цепелина, мечта за мене ще бъде той. Как
забити, слава небу да сама. От восторг, де порог, де стата, де меліна, до петеліна, мечта за мене, це моє то. Изпълнение на Катя и Стоян Миленков и съпровод на пиано Иван Наумов през запис от Стара Плоча. Може би е редно да кажем, че граф Фердинанд фон Цепелин е немски инженер и авиоконструктор, създател на първия в света дирижабъл. Роден е през 1838 година, първият полет с дирижабъл е извършен от него през 1900 година, трае 18 минути и завършил студените води на Бодензее, Боденското езеро. Наследниците на графа превръщат дирижаблите в индустрия и през 30-те години на миналия век два от тях, граф Цепелин и Хинденбург, извършват редовни презокеански полети. През 1937 година обаче Хинденбург претърпява катастрофа при кацане в Нью-Джерси и част от пътниците загиват. Това слага началото на края на ерата на дирижаблите, наричани на името на създателя им Цепелини. Катастрофата на Хинденбург при Нью-Джерси е изобразена на обложката на първия албум на рок-групата Лед Цепелин. И още нещо да кажем. Шлагерът на Стоян Миленков, който чухме, е вдъхновен от преминаването на 16 октомври 1929 година на най-големия германски дирижабъл LZ-127 граф Цепелин над България като част от балканската му обиколка. За да не пропуснат гражданите събитието, работата във всички учреждения и фабрики в София е прекратена, учениците са разпуснати, даже министър-председателят Андрей Ляпчев прекратява заседанието на правителството. Множеството се тълпяло по балкони и покриви, имало покатерили се и по кубетата на свети Александър Невски, а цар Борис III и фамилията му наблюдавали от терасите на двореца. Цепелинът е посрещнат около 11 часа на границата ни пред Драгоман от три български самолета, които го съпровождат до София, където той прави два кръга над столицата, снижава се на около 300 метра и хвърля няколко пакета с пощенски картички от екипажа и пътниците, адресирани до техни близки в Германия. Въпросните пакети падат в двора на железарската фабрика на Рафаел Леви, в двора на военното училище и най-далеч от Народния музей, днешния археологически, и както се полага, за тях се разразява лют бой. Причината е и в обявеното от германското посолство награда от 5000 лева за всеки, който предаде картички в полицейския участък, с цел те да не се разграбят като сувенири, а да заминат по предназначението си за Германия. Към любопитните детайли следва да се добави поздравителната телеграма, изпратена от българския министър-председател Андрей Ляпчев до командващия полета доктор Екенер. След като напуска София, дирижабълът граф Цепелин прилита над Стара планина, прави обиколка над Плевен и се отправя към Свищов, откъдето напуска територията ни. Но модата остава. Софийските търговци използват макети на дирижабли за реклама на стоките си, а Стоян Миленков реди наивно трогателни куплети, тези, които чухме в песента, която звуча в ефир. Добре дошла в студиото на Анелия Кръндева. Добре заверила. Добре нощи на нашите слушатели. Това, което прочетох, песента, която чухме, тя се съхранява в фонотеката на Българското национално радио, един от златните записи, един от бисерите там. А това, което прочетох, е взето дословно от тази нова наша щастлива придобивка на Българското национално радио, уеб-портал, архиви. Би следвало да го кажем както е на английски, archives.bnr.bg. Да, време беше за появата на тази платформа. Промените в медийния пейзаж, в цифровата ера и нарастващата поява на нови платформи промениха навиците на потребителите и културата на комуникации у хората, което създаде трудности известни пред обществените медии да поддържат аудитория, особено сред младите поколения. И поради тази причина през последните години обществените медии в Европа, а и в света, започнаха да разширяват дистрибуцията на продукцията си върху новите медийни платформи, за да отговорят на новите потребности на аудиторите и най-вече да гарантират отстояването на обществената услуга.
така че тя да може да се осъществява пълноценно в цифровата среда. Той съвсем скоро се появи този уеб портал. Скоро, може би има месец и половина вече, или? Да. Всъщност работата по него започна в началото на годината и в пространството, в интернет пространството го пуснахме през август месец. Какво успяхте за тези август, септември, октомври месеци да постигнете, да направите? Да публикуваме материали във всяка една от категориите, които сме определили. Бих искала да отбележа, че тези материали не са просто взети от архивния фонд на радиото и пригодени за сайта и публикувани тук. Те са придружени обикновено от обяснителни текстове. Това, което прочетох, да, е нагледен пример. Да. И също така имат и изображения като илюстрации доста. Ой, много снимки има. Господин Мирчо Сливенски, ако ни слуша, поздравяваме го най-сърдечно. Да, жив и здрав да е. Негови са голяма част от фотосите, да, които са налични в този портал. Между другото, след няколко дена, от сряда, идната сряда, как ще бъде намерен в интернет? Надяваме се да могат потребителите да го намират и чрез изписване на кирилица, т.е. archivi.bnr.bg. Третия начин е на интернет страницата на Българското национално радио bnr.bg, да, къде горе е разположен бутон за директен достъп. В лентата след основните програми на радиото. И преди слушай онлайн. BNR Player, да. Преди слушай. Който търси, намира, както се казва. Вие споменахте, да, за категории. Аз съм отворила пред себе си и чета дати от календара, времена и хора, култура, музика, радио, театър, спорт. И от някой от тях, да, ще слушаме записи, така както са качени. Между другото, това е първи етап, разбрах преди малко от вас. Какво предстои, как да се развива? Да, на втория етап ще предлагаме платени услуги, например, чрез търсене в електронен каталог за звукови файлове от архивния фонд и ще предоставим възможност за поръчка и заплащане онлайн и получаване съответно на поръчената услуга. Анелия Кръндева, отговорен редактор в архивния фонд на Българското национално радио. Колко човека се занимавате с работата по сайта, по портала? Екипът е от 5 човека, но това са хората, които всъщност пишат текстовете, осигуряват изображенията, обработват звуковите файлове, така нататък. Този продукт, сайта на архивния фонд, е всъщност продукт на няколко поколения и сигурно на стотици хора, работили в архивния фонд на радиото, защото ние без колегите от фонотека с Правоча редакция и Златния фонд не бихме могли да извършим нашата работа. Какво означава математическа лингвистика? Дисертацията вашата, която е защитена? Тя е свързана с такива конкретни проблеми, които имахме в сайта на програма Христо Ботев, където работим с изображения, които не се намират практически в интернет, и осигуряването на подобни изображения, създаването на база от данни с тях, които да отговарят, чието метаданни да отговарят пък съответно на метаданните на Европейския съюз за радио и телевизия. Същевременно ние в програма Христо Ботев се извършват, се организират доста извън студийни събития, които особено през последните години, те не са само звук, а имат изображения под формата на изложби или други такива текстове и така нататък. Цялата тази информация не се
практически не се събираше в радиото, не се съхраняваше, нямаше система за организацията на, на тези неща, за съхранението им. И добре, за да решим част от тези проблеми, се занимавахме. Аз всъщност практически първо реших част от проблемите, а след това теоретично оформих тази дисертация. Изграждане на събития на архив на българското... На извънстудиен събития на архив, да. А защото в продължение на години в радиото се е събирал и съхранявал само звука. А всичко друго, което е от радиото, свързано с продукцията на радиото, под формата на някои текстове или снимки, изображения и така нататък, не е имало много стройна система на организация, защото радиото все пак е предимно звук. Анелия Кръндева, гостенка на Нощен хоризонт. След малко ще ви питам за тази инициатива. Открийте, запаметете и споделете, а преди това ще слушаме музика. Но преди да слушаме музика, ето пак от сайта archive.bnr.bg едно явление, което не може да се подмине, чета дословно, когато става дума за музикалните формации на Българското национално радио, е струнният квартет Аврамов. Историята на този състав е свързана изобщо с българската музикална култура. Това е явление не само защото музикантите, които го създават, са пионери в един капризен жанр, камерната музика, а и защото посвещават живота си на артисти на това дело. Започва тази история още през 1935 година, когато даровитият цигулар Владимир Аврамов основава първата струнна формация у нас. Това е и първоначалният състав на квартета Аврамов. Интересно е да се отбележи, че в него втора цигулка свири наскоро завърналия се от специализация в Германия млад композитор Марин Големинов. В този състав тогава са още виолистът Стефан Сугарев и виолончелистът Георги Константинов. В дневника си Големинов пише: и четиримата сме добри приятели, нещо, което е много важно при съвместна работа. Излизахме няколко пъти пред публика и вече претръпнахме. За тази година имаме редица концерти по радиото. Става така, че през лятото на 1938 година Стефан Сугарев и Георги Константинов заминават на специализация в чужбина. Тогава вече Владимир Аврамов основава новата формация на квартета, чийто състав остава непроменен близо 40 години. И това са Владимир Аврамов, първа цигулка, Стоян Сертев, втора цигулка, Стефан Магнев, виола, и Константин Когийски, виолончело. Владимир Аврамов споделя: решихме да го наречем български струнен квартет, за да може навсякъде, където отидем, както и ходихме в много страни, да се афишираме като български квартет. Първото ни желание беше да свирим колкото може повече родна музика. Безспорно, по това време нямаше толкова много произведения от български автори, но искахме да стимулираме нашите колеги и приятели композитори да пишат за този жанр. Ако отворите на това място в интернет archives.bnr.bg и пуснете в търсачката квартет Аврамов, ще излезе ето тази статия, от която ви прочетох отказ. Тук ще можете да чуете и един запис от Златния фонд на радиото от 92 година, в който професор Владимир Аврамов говори за музицирането от предмагнетофонната ера, а също и диригентът сина му Божедар Аврамов, професор Божедар Аврамов, запис от 2012 година. Ще го чуете как говори за квартета и за отношението на неговия баща към колегите и учениците му. Ще видите и богат снимков материал. А ние ще слушаме сега от музикалния сценарий, който Ирена Гаделева е подготвила, струнен квартет номер 1, романс, в изпълнение на квартет Аврамов, Грик. Thank you.
предаването е Нощен хоризонт. Отзвучава в ефира изпълнение на струнен квартет Аврамов, романс от Грик. Гостенка на предаването е госпожа Анелия Кръндева, отговорен редактор в архивния фонд на Българското национално радио. Това, което правим, е представяме уеб-портала на архивния фонд на Българското национално радио archives.bnr.bg. За франкофоните бихме казали, че се пише последния начин архив, както е на френски, в множествено число, разбира се, .bnr.bg. А след сряда, едната седмица, най-вероятно ще бъде вече на кирилица archivi.bnr.bg. Можете да намерите това място или като пуснете търсачка в Google, или като отворите страницата web, т.е. портала на Българското национално радио bnr.bg. Ще го откриете и там. Това, което правим, е представяме и с текст, т.е. с думи, за жалост образ не можем да покажем по радиото, и с записи, звук, неща, които са налични вече качени в този уеб портал. Преди малко казах, че ще питаме нашата гостенка и ето правим го за тази инициатива. Открийте, запаметете и споделете. Българското национално радио стартира тази инициатива в петък на 27 октомври по повод Световния ден на аудиовизуалното наследство. Обръщаме се към нашата аудитория, към потребителите на сайта в интернет, към всички слушатели, за ако разполагат с записи, звукови аудиофайлове, някакви от без значение на какъв носител, тъй като ние имаме възможност да ги прехвърлим на съвременен носител за употреба. Но като казвате някакви записи, те все пак трябва да са нещо ценно, да съхраняват. Така ли? То нали, дали е ценно, да е? Някак си е доста субективна оценка, така че нека ако разполагат с някакви записи от Българското национално радио, които ние по една или друга причина не сме успели да запазим, да ни ги предложат, ще направим копия и ще им ги върнем. Също въжи имате за... предвид, някой преди години е записвал нещо по радиото, да. То се оказало ценно и значимо по някакъв начин. Да. Така ли? Да. Да. Само ще отбележа, това е един пример от BBC, който взехме. Те имат един огромен проект, точно такъв като нашата идея, в резултат на който се снабдиха с изключително ценни и много наброи записи, така обогатиха собствения си архивен фонд. Така че се надявам, че и нашите слушатели ще... А как да се свържат с вас в фонда? На какви... Или на имейл archives@bnr.bg, или на телефони 029336210, 029336567. Също така могат да ни потърсят и във Facebook на BNR архиви. Имаме и в Twitter акаунт BDR архиви. Или просто на адреса на радиото Драган Цанков 4. Мисля, че е достатъчно като информация. А гарантираме връщане на, ако ни предоставят някакви снимки, които също бихме искали да... А също и снимки, не само звукови файлове. Да, снимки, текстове. И все пак аз държа да уточня, нека да са ценни документи. Да, да носят нещо от историята ни, от културата ни. Да, ще направим копия и ще им върнем оригиналите. А понеже вие споменахте за BBC, какво ми казахте преди малко? Как те са ни дарили на радиото? Българската редакция на BBC, да, са дарили на Българското национално радио всички издания, запазени на българската редакция, и те се съхраняват в нашия фонд. Те първо предстои да бъдат прослушвани, да бъдат описвани, да, картотекирани и така нататък. Анелия Кръндева, гостенка на Нощен хоризонт. Ние след малко ще слушаме
ария на Мефистофел, не, а серенада на Мефистофел от Фауст от Гуно в изпълнение на Иван Вулпе, този човек, който оставя трайни следи в музикалния живот на България през първата четвърт на 20 век, като един от основателите на българския оперен театър и основоположник на българската вокална школа. Роден е в село Чешмекьой, Южна Бесарабия, по това време в границите на Румъния, в семейството на бесарабски българи. През 1902 година завършва Московската консерватория, специалност пеене при известните вокални педагози Камило Еверарди и Умберто Мазети, като още от края на 19 век участва в концерти в България. Преди обаче да слушаме музика, ето сега един глас от миналото. Може би някой от по-възрастните ни слушатели биха го разпознали, а и самия той накрая казва кой е. Улицата Гладана, мизерията ме научи. Ето, 13 годишен дойдох от София Сирак, спех на три столи, кафе разнасях в съда. И ме изпъди кафеджията третия ден, че съм закъснял с учака и аз застанах пред цирка на Пиротска 5. Излезе един да търси габроши да продават лимоната и пасти и яфле знае вътре. Тогава цирковете не бяха като сега модерни, а от летни циркове. Свърши цирк и аз се скрих под местата да спа. Сутринта един мете и аз стана да му помагам. Така починах в цирка. Сега аз участвам там международно 25 години, най-малко 5-6 европейски държави. Развевам българския триколер, ще ги покажа сега и на снимката всичко. Кой град беше там в Норвегия? Сан де Вильор. Стигаме там, гледам пред залата, как да ти кажа, знамена. В центъра стои българско знаме, отлево германско, десно американско и после почват другите знамена. Това бех най-доволен, извадих си апарата, че направи снимка. И почна да говоря вътре, на български говоря, един се обади там да говоря на чуш език. Говори, казва на английски. Да викам, ти що не говориш по-на български? Му казах, отговорих му. Погледнете колко са дипломи европейски и български. И колко са ордени български и европейски. Тук виждаш, тая маса е пълна с фокуси. Сутрин като стана, гледам се вратата и огледало. И гледам, аз не гледам ръката си, гледам огледалото. Щом аз не го забележа, вие те няма го забележа. Аз носих 3 тона багаж, 10 души асистенти. Всичко добре. А сега моите ученици или колеги, да ги кажем, играят след 12 часа. В баровете. Казах им, тук като имаме сега един фестивал, викам, тръгнете малко между народа, вървете в селото, вървете в завода, вървете в училище, вървете в казарма, защото хората ще забравят това изкуство. Няма човек в тия 50-60 години да не ме е гледал. Няма човек. И всеки като мине Сенко, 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 Сенко. Мистер Сенко, легендите остават, така е озаглавена статията, която ще намерите в уеб портала на архивния фонд на Българското национално радио. Този глас, който чухте, неговия глас е, освен този запис, има и текст в тази статия и този текст е такъв. За най-известната си илюзия, сваляне на главата, мистер Сенко получава специалната награда на Американската асоциация на илюзионистите през 1961. Улицата, гладът, мизерията ме научи. Вие чухте, уважаеми слушатели, споделя първият български илюзионист, осмелил се да се състезава пред най-големите магове в Европа, мистер Сенко, който се отиде на 26 юни 1987 година. 13 годишен дойдох в София Сирак, спях на три стола и кафе разнасях в съда. Има изпъди кафеджията третия ден, че съм закъснял. И аз застанах пред цирка на Пиротска 5. Излезе един да търси гавроши, да продават лимонада и пасти, и аз влезнах вътре. Това е първата среща с изкуството на цирка на бъдещия мистер Сенко, благодарение на когото България става член на Европейската и на Световната организация на илюзионистите. Рожденото му име е Евстати Христов Карайончев, а историята на живота му започва от родния град Враца, за да стигне до световните сцени и слава. Прякорът на младия илюзионист още от начало бил Сенко. В чест на своя пръв учител, френския илюзионист Делоне, с псевдоним мистер
мистериозния турчин, той започнал да се нарича мистериозния Сенко. По-късно, при изработването на плакат за негово представление обаче, надписът не се побира и печатарите набират само мистер Сенко. И с това име си остава за цял живот. Мистер Сенко е един от най-значимите и легендарни български фокусници. Делото му е вдъхновение за много негови последователи. Това, което чухте като звук, фрагмент от интервю, запис от 1978 година от Златния фонд на Българското национално радио с госпожа Анелия Кръндева, отговорен редактор в архивния фонд на радиото. Ще продължим разговора след новините в един. Сега музика, така както казахме преди малко, Иван Вулпе, Фауст, серенада на Мефистофел, и ако има време след това, ще има ли време за една испанска серенада? Няма да има, значи по-натам. Сквозь аккорды струнки очи слышен сердце стон, слышен сердце стон, поцелуй страстный, жгучий, жадно молит он, жадно молит он. Но ты слышишь ли моленье? Но ты слышишь ли моленье, друга моего? Мой совет до вручения, не целуй его. Вие слушате Нощен хоризонт. Девойка на света, Маргарита, познавам аз по любовта, Маргарита, за нея мисля всеки час и не мога да забравя аз. Една девойка на света, познавам аз по любовта, Маргарита. Девойка на света, Маргарита, познавам аз по любовта, Маргарита, за нея мисля всеки час и не мога да забравя аз.
една девойка на света, Маргарита. Познавам аз по любовта, Маргарита. Една девойка на света, Маргарита. Познавам аз по любовта, Маргарита. Вие слушате предаването «Нощен хоризонт». Гостенка ни е госпожа Анелия Кръндева. Тя е отговорен редактор в архивния фонд на Българското национално радио. И това, което правим тази нощ, тази всичката музика, която звучи, думите, които, историите, чувате, бихте могли и сами да намерите, и то много-много повече неща от тази миниатюрна точица, която ние ще успеем пунктири да очертаем в ефира, в уеб-базирана система от данни. Каза госпожа Кръндева, че го наричат и така е по-правилно archives.bnr.bg. Може още сега, ако имате интернет пред себе си, да отворите и обстоятелствено да разгледате. А като слушахме песента «Маргарита» в изпълнение на Спаро Хлешников, аз пак си мисля за господин Мирчо Сливенски, защото в Златния фонд на радиото се пази едно пространно интервю с Спаро Хлешников, на интервю на господин Мирчо Сливенски, а пък знам и в тази рубрика БНР през годините, която е разделена на три части: история на Българското национално радио, втора част поглед назад и трета страници от радио ефира, има големи галерии с снимки, които са дело на господин Мирчо Сливенски. Госпожо Кръндева, вие повече да ни кажете за това БНР през годините. В тази рубрика сме направили, както споменахте вече, три раздела: история на БНР, поглед назад, страници от радио ефира. В история на БНР сме се опитали да представим кратко като дати и събития историята на радиото, а също така има и текстове за историята на радиото и малко снимков материал. Поглед назад са фотогалерии. В голямата си част от тях те са всъщност радиото, хората и времето, фоторазходки, старата къща и една галерия за БНР Спорт. Там има няколко стотин снимки, всички те са достъпни благодарение на господин Мирчо Сливенски, когато бихме искали да поканим, може би вие в студиото, а пък ние при нас, да ни помогне за някои от снимките, не са озаглавени, тъй като не знаем кой е на тях, а мисля, че той така доста би могъл да ни съдейства в това отношение. В тези галерии има и още няколко любопитни материала. Едното е фоторазходка из Света е светих на радиото, нашето лентохранилището, архивният трезор. За пръв път показваме снимки от там. Също така първата българска буфо опера е направена, създадена и така нататък в БНР. Тук имаме една доста богата галерия с снимки от премиерата. Първият говорител на радиото, Петър Витанов, има една книга за Радио София с също доста снимков материал, която също сме публикували. И така, страници от радио ефира тук все още е в началото тази рубрика, но имаме няколко много интересни материали с звуците, сигналите на БНР през годините, звуковите емблеми на радиото всъщност. Интересно е да се
чуе и да си припомни човек. Да. Като казахте страници от радио ефира, ето тук една статия, публикувана на семи, да да кажа, сайт. Да, той е сайт. В момента е сайт. Ще бъде веб-базирана система от данни за използване на материалите от архивния фонд, когато стигнем до втория етап, когато ще предлагаме вече и платени услуги. Та статията, придружена и от звук, запис от 83-та година, аз съм извадила фрагмент, е следната. Готови за бягане. Бегом марш. Ако не сте успели сутринната гимнастика от дома, можете да раздвижите тялото си по време на производствената гимнастика по место работа. Добро утро, драги слушатели! Утринната гимнастика започва. Пригответе се в удобно облекло за изпълняване на упражненията. Едно, две, едно повдигане, две и така нататък. В продължение на няколко десетилетия с тези въвеждащи думи и следващия ги комплекс от упражнения под акомпанимента на пиано започва денят на много български радиослушатели. Любопитен детайл е, че още с въвеждането на ежедневните предавания Народно радио за време трайни от 3 часа от началото на 1932 година ли? Пише тук. Да. На гимнастиката е отредено подобаващо място, наред с религиозните служби, беседите, детските часове, военните паради и манифестациите, футболните мачове, театралните пиеси. Не навеждайте много в главата, таза снемете близко до пота, застанете в разкрачен стоеж, с ръце в страни, свийте крака до напад, не чукайте с петите по пода, таза да не увисва надолу, в опората тялото да бъде обтегнато, в клекналата опора погледът напред и направете пружиниране във водоравен наклон. Достатъчно, преминете в марш. И един виц тук сте написали, уважаеми колеги, да, от 70-те години на миналия век. Правиш ли сутрешна гимнастика с радиото? Само първото упражнение. Кое? Отворете прозореца. Да раздвижим тялото за сила, тонус и добро настроение, припомняйки си познатата рубрика от програмата на Българското национално радио и следва запис. Добро утро, драги слушатели! Утрената гимнастика започва. Пригответе се в удобно облекло за изпълняване на упражненията и за първото упражнение застанете в основен стоеж. Застанете с вкопчани ръце пред бедрата. Повдигнете ръцете на едно, през напред, догоре, обърнете дланите нагоре и силно обтегнете лактите. Едно, на две, снемете ръцете по обратния път до изходното положение. Готови? Почнете! Едно, две, едно повдигане, две. При повдигането на ръцете пълно вдишвайте, при снемането на ръцете наведете главата и пълно издишайте. Продължавайте. Достатъчно. За следващото упражнение застанете в разкрачен стоеж. По-широко отворете краката и повдигнете ръцете в страни. На едно свийте левия крак, десния да остане обтегнат и поставете ръцете пред краката, на пода. Едно. Изправете се до изходното положение. Две. Противоравно направете. Три свиване на десния крак. Изправени. Продължавайте с левия. Едно. Две изправени. Три свиване на десния. Четири. Едно. Две. Три, четири. Само единия крак свивайте, другия да остане обтегнат. Не навеждайте много главата. Таза снемете близко до пода. Упражнението е силово за краката. Достатъчно. Седнете на пода и от това положение застанете в тилен лек. Легнете на гръб. Ръцете повдигнете до встрани с дланите назад и повдигнете десния крак отвесно на пода. От това положение сменете положението на краката. Повдигнете левия, а десния на пода. Едно. Сменете още веднъж. Две. Готови? Повдигнете десния крак. Почнете. Едно. Две. Едно. Две. Едно. Краката движете обтегнати, с ръцете пазете равновесие, вдишвайте и издишвайте равномерно.
за мен не е ясно как са успявали слушателите да изпълняват указанията на водещия. Утрин на гимназия с съпровод на пиано на живо ли? Да, в студиото. Този запис е от 83-та година и въпреки, че това предаване е било в ефир няколко десетилетия, това е единствения запазен запис в нашия архивен фонд. Ето за това още веднъж се обръщаме към нашите слушатели. Всеки, който разполага с ценни архивни аудиозаписи или фотографии, нека да се обади на телефон 02-93-36-567 или 02-93-36-210, както и на нашия имейл адрес archives@bnr.bg. Ако може да ни предостави нещо, ще сме благодарни. Госпожа Анелия Кръндева, гостенка на Нощен хоризонт, а в тази рубрика Времена и хора ние ще ви представим една от публикациите. Тя е за министър-председателите на България. Министър-председател с обяснителна бележка започва тази статия. Неофициално премиер-министър или само премиер е най-високата длъжност в изпълнителната власт на България от 1879 година до днес. Избира се непосредствено от Народното събрание и се освобождава от него. В най-новата си история от освобождението от Османско владичество през 1878 до наши дни страната има 54-ма министър председатели, включително служебните премиери, начало на 96 правителства. Интересен факт е единственото българско правителство без министър-председател. Това е шестото правителство на Княжество България, което е назначено с указ номер 565 от 1 юли 1881 на княз Александър I Батенберг и е под неговото пряко ръководство. Управлява до 23 юни 1882 в условията на така наречения режим на пълномощията, след което на власт идва правителството на Леонид Соболев. На интернет страницата на Архивния фонд на Българското национално радио можете да намерите, уважаеми слушатели, записи от речи и изявления на 26-ма министър-председатели от времето на Царство България, от времето на Народната република и от времето на Република България, това от 1990 година насам. Ние ще чуем сега гласовете на Богдан Филов, Константин Муравиев и Кимон Георгиев. Започваме с Богдан Филов. Запис от 41-а година. Богдан Филов открива предаването Част на ученика по Държавното радио. Драги ученици и ученички от старите и новите предели на родината, днес откриваме радиопредаванията, които се уреждат от Министерството на народната просвета за вас. Нашата цел е да ви подпомогнем в благородните ви усилия за образование, да хвърлим от столицата на България повече светлина и радост в душата ви, да ви видим в един час всички заедно, всички обединени от една мисъл, от една идея, от един дух. Днешният отреден за вас час придобива особено значение. Той се открива в един велик момент от историята на нашия народ. Нека той ви остане скъп спомен от вашата младост. Аз зная вашата любов към науката, вашата жажда за просвета и култура. Аз вярвам в духовната ви мощ, защото сте деца на даровит и храбър народ. Не спирайте във своя устрем към напредък, обичайте труда, носете в сърцето си пламъка на светли помисли, живейте с идеали и бъдете готови за борба и жертва. Пазете свето заветите на бащи и деди, горете в душата си с спокненията и въжделенията на своя народ и бъдете горди, че сте се родили българи. Но усети се още от сега да служите на своето отечество. И както сега се подготвяте да му служите, такава ще бъде утре неговата съдба. След гласа на Богдан Филов, глас на друг от министър-председателите на България, Константин Муравиев, запис от 4 септември 1944 година. Константин Муравиев прави изявление във връзка с допусната грешка при публикуването на наредба закон за амнистията. Наредба закон за амнистия. Член първи. Амнистират се всички престъпни деяния,
извършени до влизане в сила на тази наредба закон, последните закони. Първо, закона за защита на държавата. Закона за защита на нацията. Закона за еднократния данък върху имуществата на лицата от еврейски произход. Закона за разтуряне партийно-политическите организации. Закона за ликвидиране имуществата на разтурените партийно-политически организации. Наредба за печата и закона за временния надзор върху печата. След Константин Муравиев, гласа на Кимеон Георгиев. Кимон Георгиев, три пъти министър-председател, запис от 17 септември 1944 година, обявява програмата на правителството на Отечествения фронт. С пълното съзнание, че е верен и пълен изразител на народната воля, Отечественият фронт поема в тия съдбоносни часове и при тия тежки условия управлението на страната, за да я спаси от гибел. Отечественият фронт, дело на самият народ, веднага ще приобщи всички сили и средства към усилията на Съветския съюз и неговите велики съюзници за изгонване германците от Балканите. Правителството на Отечествения фронт веднага ще направи всичко възможно за осъществяване на неразривни съюзни връзки със Съветския съюз и Нова Югославия и установяване на искрено приятелство с великите западни демокрации, Америка и нашите съседи. Правителството на Отечествения фронт веднага ще пристъпи към изпълнение на програмата, оповестена вече в отправения към народа манифест, и ще следва без забава и отклонение смело пътя на народните интереси. Да живее и прибъде свободна, независима, демократична и мощна България. Да живее българския народ! Освен гласовете, които чухме, на интернет страницата на Архивния фонд на Българското национално радио има публикувани записи с гласовете на още 23-ма от 54-мата министър-председатели на България. Това са Георги Димитров, Васил Коларов, Вълко Червенков, Антон Югов, Тодор Живков, Станко Тодоров, Гриша Филипов, Георги Атанасов, Андрей Луканов, Димитър Попов. Останалите от по-новото ни време ги знаете, уважаеми слушатели. Ако искате да чуете как звучи гласа на екзарх Стефан и на патриарх Кирил, останете с нас и след испанска серенада в изпълнение на Недялка Симеонова цигулка и Елена Мендизова пиано.
Слушате предаването «Нощен хоризонт». Представяме сайта на архивния фонд на Българското национално радио. archives.bnr.bg. От сряда надяваме се да се казва вече archivi.bnr.bg. Анонс преди малко направихме, ако сте били с нас. Знаете, ще слушаме, ще чуем гласовете на екзарх Стефан и на патриарх Кирил. Да, това е един материал Патриарците, духовните бащи на България, в който представяме гласовете на няколко български патриарси. В тази рубрика «Времена и хора» имаме още няколко интересни групи от звуци, гласове на кметовете на град София, история на българския химн и съответно и текст, звук, и звук с, да, и снимки. Химните, клетвите на българските президенти. Оказва се, вие оня ден, като говорихме, че тя е една и съща клетва. Да, интересно. Да, клетвата е много кратка. Текст е един и същ, както за народните представители, така и за министрите и за президентите. Посочен е в конституцията на страната. Но е интересно да се чуят последователно от доктор Желев до Румен Радев гласовете на съвременните български президенти. Между другото, аз съм отгърнала на тази рубрика «Времена и хора». Виждам звуци от 20 век, записи от Европейския съюз за радио и телевизия. Това какво представлява? Виждам много звуци тук. Това е един диск от Европейския съюз за радио и телевизия, подарък на Българското национално радио, мисля, че около 30 европейски радиа. Интересни звуци, различни. Например, първия Морзов сигнал, обявяването на Втората световна война и други такива. Все история, да. И сега, както обещахме, част от словата на предстоятелите на Българската православна църква, фрагмент от коледно слово на екзарх Стефан, запис от 1946 година и след това слово на патриарх Кирил при избирането му, запис от 1953. Да бдим и да вярваме, да вярваме и да се надяваме, че ангелската песен за мир на земята и добра воля между човеците и народите е заглушил окончателно боя на войната, размирията, кръвопролитията, безбожието, насилията и анархията. Защото в тази нощ се роди Емануил, а той е господар на мира и отец на бъдния ден. Небе и земя ще преминат, но неговото слово ще стане дело. А словото му беше «Любите друг друга». Мое смирение поемам по Божия милост и според гласа на Светата ни Църква нейното кормило, за да я водим съвместно със Светия Синод в пътя Господен за ней напредък и възход во славу Божию. Съзнавайки своите твърде ограничени сили, далеч недостатъчни за едно такова възвишено и отговорно дело, аз смирено прекланям колене пред Божието всемилосърдие, като изпросвам сили и подкрепа. Бог е велик и Той не остава своите служители в немощ, а им дава сили, за да вършат Неговото големо дело за спасение на човеците. Благословен да бъде Господ всеки ден! Патриарх Кирил, запис от 53-та година, преди това коледно слово от екзарх Стефан от 46-та година. Сега ще слушаме Гюрга Пинджурова в запис от 1969-та с една много красива и много известна песен. Да ни кажете, госпожо Кръндева, за музикалните състави на радиото, как са представени в интернет портала? Шест музикални състава на радиото. Започнахме с симфоничен оркестър на БНР. Представяме диригентите на симфоничен оркестър от създаването му, още като салонен оркестър до днес. Сега подготвяме диригентите на оркестър за народна музика, след това смесени хори и така нататък. Тук в тези материали целта ни е не толкова да покажем музикални записи, колкото гласовете на тези хора.
предимни. Музика и след това ще продължим с радиотеатър. Plavo beše, mene milo beše, plavo beše, mene milo beše. A mamiga drugi preoteše, a mamiga drugi preoteše. Ne mi žalva jagdo, ne mi žalva jagodice, ne mi žalva detga preoteše, naj mi žalva det me prikumiše. Venčaj kume, samo ne proklinjaj, venčaj kume, samo ne proklinjaj. Ja ne kalnem jagodo, ja ne kalnem jagodice, ja ne kalnem, samo srce kalne, ja ne kalnem, pusto srce kalne. С госпожа Анелия Кръндева, отговорен редактор в архивния фонд на Българското национално радио, представяме сайта на архивния фонд, рубриката Радиотеатър. Какво сте успели досега да публикувате? Тук в момента представяме около 30 гласове на известни български актьори, повечето от които не са сред живите или ако са живи, то не са вече активни. Могат да бъдат чути гласовете на Владимир Трандафилов, Спас Джонев, Георги Марков, като Таня актьор. Маселитинова. Да, ще се върна към това. Таня Маселитинова, Григор Вачков, Георги Парцалев, Нейчо Попов, Лео Комфорти и така нататък. Георги Марков го познаваме най-вече като писател и журналист, но в случая благодарение на BBC, които ни предоставиха един запис, на сайта може да бъде чут и като актьор в ролята на професор Андерсън в пиесата на Том Стопърт «Умишлен фаул». А ние ще от това, което изброихте, една малка част всъщност вие изброихте, Григор Вачков, ще представим с това, което сте публикували там. Пред изпитната комисия на Висшия институт за театрално изкуство Кръстьо Серафов се появява младеж с живописна фигура, едро тяло, възмургаво лице, украсено с тънки черени мустачки и огромна четинеста дива коса. С очи полегати като на китаец, светещи с фосфорисциращ блясък, външно му оформление, полушубка от груб вълнен плат, напук на августовската жега с масивен куфар в ръката. Двама второкурсници категорично отсичат: сбъркал си, мой човек. Тук е улица Толбухин, 43. Тогава театралното училище е било там. А ти си за номер 15. Това е адресът на зоологическата градина. Седи Григор Вачко върху дървения си куфар пред зоологическата градина и като на филмова лента преминават целият му живот и всичките му мечти, свързани с това чудо театъра, дали да не се върне? Не се връща.
цепи въздуха с чудомировите фейлетони и е изпратен с гръмогласния смях на членовете на изпитната комисия във втория тур. В театралния институт той постепенно шлифова таланта си и с това се появяват първите му успехи. Дебютира с ролята на Бобонов в пиесата На дъното от Горки. От основаването на сатиричния театър играе ролите Отец Фьодор, 12-те стола от Илфи Петров, Чебуков, миниатюрите на Чехов, Фотев, кандидати на славата от Вазов, Разплюев, смъртта на Тарелкин и Сухово Кобилкин, от Сухово Кобилкин, Кобилин, няколко роли в провинциални анекдоти от Вампилов. Той е любим актьор на Радичков. След Суматоха и Януари, Вачков играе Лазар в Лазарица. В тази Лазарица, постановка на Младен Киселов, се разрушават традиционните представи за театър. Каква е тази радичковска хитрина, която прави от монолога на Лазар пиеса? Текстът е на Майя Бениеш в ролята на Лазар в Лазарица от Йордан Радичков. Слушаме Григор Вачков. Виж, виж, мома жено креслива, стига кряска, не идвам за твоите гарджета или яйца. Виж ти свраката къде е направила гнездото си, избрала е най-хубавата дивячка круша в землището. Старо дърво, дори старинно, емблема има на гърдите си с изобразен орел. То ще рече, че е под закрилата на закона. Свраката си въобразява, че щом законът защищава крушата, той не я защищава. Ей, Шаро, какво изведнъж кипна? Не бързай, няма за къде да бързаш. Ха-ха, злобно лае, изглежда, че усети нещо нередно, песък му спес. Години най-верно и най-предано ми служеше. Приятел и другар ми беше, но бяс, щом влезе в него, го охвана лудост. Изяде ми царвулитата, ходя бос сега. Ще видиш, сучин сине, как се изядат царвулите на господаря. Сега, сега. Как можах на место кучето си инжира да улуча? Час вместо смърт му дадох свобода. Ей, Шаро, Шаро! Ама как така? Млакни най-после, проклети песо! Но че съм загубен и аз. Предоверявам се на Вукадинов. Тръгнал съм с един патрон да застрелвам куче. Сега едва разбирам хората, които казват, че ако искаш най-сигурно да пропаднеш в една работа, то вземи съвет от Вукадинов. Стига, Красто! Млакни най-после! Като сляза аз е сега от крушата, ще видиш как се лая са и бия. Затова ли ми ядеш хляба всеки ден, за да ме лаеш сега? Ах, твар проклета! Млък! Великолепно изпълнение. Ние сме пускали и по-големи фрагменти в предавания Нощен хоризонт, когато отбелязвахме 80 години от рождението на Йордан Радичков. Гостинка на предаването е госпожа Анелия Кръндева, отговорен редактор в архивния фонд на Българското национално радио, и представяме в ефир със звук и със текст, с разговор в студиото, интернет сайта на архивния фонд. Можете да го намерите на адрес, ли се казва? Да. archives.bnr.bg. Към най-стария запис в Златния фонд на Българското национално запис, радио, който е направен през 1897 година. Това е една творба на чешкия и български капелмайстор и композитор Алойс Мацък. Този човек има изключително големи заслуги за развитието на българската военна музика. Възпитаник е на Пражката консерватория. Идва в България през 1892 година по покана на правителството. Заема длъжността капелмайстор на 4-ти пехотен плевенски полк, а след това на гвардейски оркестър в столицата. Става през 1904 година български поданик и в периода 1914-1918 година ръководи оркестъра на военното училище, организира първите симфонични оркестри, концерти с гвардейска музика, автор е на симфоничната картина Одрин, на детски солови и хорови песни. В нашия сайт е представен на творбата му Марш към Родопите. Записа е от 1901 година,
А сега всъщност ще предложим на слушателите най-стария запис в нашия архивен фонд от 1897 година. Само едно уточнение. Това, което аз взех от вас, е този марш към Родопите 50 и няколко секунди. Да. Ирена Гаделева в музикалния сценарий е отбелязала българско хоро от 1897. Ние кое да чуем? Това българско хоро от 1897 от сценария на Ирена? Да. Или да чуем това, което при вас казвате от 1901? Не, нека да чуем българско хоро, защото все пак това е най-стария. Това за Кремена Пръвчева, за нашия звукорежисьор. Да. Той е първия запис от музикалната плейлиста Българско хоро, Гвардейски духов оркестър, 1897 година. Предполагам, че диригент е авторът. Да. Фрагмент от българско хоро, най-стария запис в архивния фонд на Българското национално радио от 1897 година. Гвардейският духов оркестър изпълнява Алоис Мацък, а през 70-те години на миналия век BBC излъчва продукция на националното радио. То тогава не е било национално радио, е било държавно радио ли? Как се е казвало българското радио? Част от първата българска буф опера Цар и водопроводчик. Госпожа Анелия Кръндева ще ни представи записа. Той, между другото, в интернет сайта е целия. Един час и нещо. Да. Ние ще чуем част. Целият запис, заедно с една изключително богата и красива фотогалерия от премиерното представление, което е през 1971 година. В тази буфо опера звучат гласовете на Васил Попов, Татяна Лолова, Коста Карагеоргиев, Климент Денчев, Константин Коцев, Хиндо Кисимов и още много други известни, любими български театрални актьори. Музиката е на Димитър Вълчев, а либретото на Любомир Певски, Георги Иванов и Георги Христов. А графичното оформление на обложката на грамофонната плоча, издадена от тази премиера, е на художника Борис Димовски. В сайта е представен оригинала от премиерата през 71 година. Има още един запис в Българското национално радио през след около 40 години по-късно, мисля, че 2011 година, ако не се лъжа, имаше възстановка на постановката. Със студенти от Нов Български университет, да, и професор доктор Румен Цонев беше режисьор. Да чуем ария от 71-ва. Да, от премиерата. Няма да е ария, ами съвсем в началото. Ето какво. Добре. Съдържание на първо действие. Развиделява се. Паника цари в покоите на цар Гроздобрат. И зад големия гоблен, изобразяващ венецианска сцена, шурти вода. По това време царят и приближените му са на имен ден у граф Ръкавели. Останала е само първата придворна дама. Тя си уредила тайна среща с началника на стражата. Той влиза с олеандри в ръка и замръзва на мястото си. Гледката го поразява. Придворната дама с атлазен парцал в ръка събира вода в златен леген. Началникът на стражата изува бутушите си и започва да гребе с тях вода. Точно в този момент царят се завръща.
Той е зашеметен от видяното. Това е живота, животни хора е пият с охота. Водата, водата навред се намира, без нея не стават ни вино, ни бира. Навред е водата в реките, в морето, вода, возата, вода, в кафето. Който не знае, нека да слуша. 6/8 вода е. 1/4 суша. Откъс от 71-а година, когато е било излъчвано наживо. Наживо от първо студио, премиерата на Цар и водопроводчик. 71-а година и BBC са предавали наживо. Не, те са излъчили след това част от записа. А не целия. Да. Обаче целия е качен в интернет сайта на архивния фонд на Българското национално радио. Срещата с госпожа Анелия Кръндева е към своя край. Да се разходите и с останалите рубрики, да може би да прочетете заглавия на статии, за да знаят слушателите какво биха могли още да открият малко по-подробно, доколкото успяваме с ограниченото време да представим работата ви. Ами, може да се намери много за историята на музикалните състави на радиото. И като радиото. Казвате, след малко извинявайте, че ви прекъсвам, преди новините в 2 ще слушаме Ела се вие преви в изпълнение на смесения хор на Българското национално радио, мъжки хор, Петко Стайнов, композитор, да. Смесения хор, който е една от най-старите музикални формации в радиото, тъй като той е наследник на групите Росна китка и Хайдушка песен. Росна китка е група основана още през 1938 година.
под името Българска песен от композитора Прашкев Хаджиев. След това става по-късно Българска песен се преименува на Росна китка, а мъжката вокална група Хайдушка песен, основана непосредствено след 9 септември 1944 година от Иван Кавалджиев. Двете групи се обединяват и оформят смесения хор на Българското национално радио. Да, от другите рубрики за радиотеатър говорихме, за спорт. Химните споменахме ли, предлагаме... че има химните на отборите? Да, в спорта предлагаме гласовете на някои от олимпийските шампиони на България. И една рубрика започнахме, която се радва така на доста добър интерес. Футболните химни, вчера и днес, футболни химни на отбори. Може би ще представлява интерес за футболните фенове. А греша ли или някъде наистина видях и историята на българските химни? Да, история на българските химни. Да, история на българския химн от Шуми Марица до днешния. Те са пет, мисля, ако не се лъжа. Има запис на химните и кратки текстове за създаването им. Дати от календара. Между другото виждам тук и тук ли беше или на справочна редакция да, бюлетина, да, който излиза всеки календара, ден, всяка седмица. Публикуваме бюлетина на нашата справочна редакция за събития и личности. В случая предоставим информация за една седмица. Може да бъде от полза на колеги, журналисти, студенти, а и по принцип какво ще се случи, годишнини и така нататък. Просто отворете, уважаеми слушатели, и разгледайте. Няма как за толкова кратко време да можем в пълнота да представим сайта, който тепърва ще бъде развиван. Това е само началният етап. Госпожа Анелия Кръндева, отговорен редактор в архивния фонд на Българското национално радио, беше наша гостенка. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря. И за работата по сайта. Благодаря. Всички колеги много се радват, наистина. Благодаря. И още веднъж да подсетим слушателите. Ако не са запомнили телефонните номера или имейл адреса... Да звънят на централата на радиото. Да, или в нашата фейсбук страница БНР Архиви също могат да оставят съобщение. За записи. Ценни да, записи от други минулото ценни ни. Документи, материали и така нататък. Благодаря. Благодаря ви.